Според китайските експерти, близо 88% от коронаотпадъците идват от болнични заведения, най-вече в азиатските държави. Около 8% са маски и други защитни средства за лично ползване, почти 5% от допълнителния боклук са натрупани благодарение на опаковките при пазаруването в интернет. Изчисленията показват, че над 25 000 тона от тези пластмаси вече са попаднали в световните морета и океани. Проблемът е не само за морските организми, но и за крайбрежните общини, предупреждават експерти. В рамките на 3-4 години голяма част от боклуците бива изхвърлена на брега, където замърсява плажове и крайбрежни хабитати. Друга част потъва на дъното на океаните, където постепенно се разпада и под формата на микрочастици попада в хранителната верига на рибите, а оттам и в човешкия организъм. Заради пандемията търсенето на пластмасови продукти за еднократна употреба е нараснало значително, отчитат експертите и призовават за по-отговорно третиране на отпадъците, особено в развиващите се страни.